Не забравяйте само на нас, българите. Бог е дал свещена азбука чрез светите братя Кирил и Методий. И ние сме я дали на славянските народи. България е най-приказната и благословена страна. България има едно безценно съкровище. И какво по-точно е то? Нашата православна вяра. Запазили сме вярата на дедите ни чиста, такава каквато сам Бог ни е дарил. А това е по-важно от всичко друго на света. България е скъпо платена с кръвта на нашите герои, светци и борци за освобождение. България е най-старата европейска държава, която е съхранила името си. Българската църква е на 1160 години. Нито едно бойно българско знаме не е било пленявано. Не ние избираме родината си, а тя нас избира. България има нужда от нас и ние не трябва да оставяме. Бог ни е избрал да се родим в България. Нека се грижим за нашата райска градина. Нашия дом е България. Приятели, нека се въоръжим с добродетели за духовни битки. Нека бъдем Христови. Нека бъдем верни. Нека бъдем достойни пазители на нашата крепост, на нашата България.